Добър вечер с централната спортна емисия на BTV. Аз съм Илия Илиев. Специално за BTV първа телевизионна изява на Григор Димитров за годината. Тенис ракета номер едно на страната даде ексклюзивно интервю пред нашия екип, което може да видите в неделя в предаването 120 минути. За България, за семейството и за уроците на живота. Григор Димитров пред BTV. Много се радвам, че се прибрах, че наистина останах и малко повече дни, от което бях планирал. Но време е да се върна обратно на тура и започвам другата седмица. Така че наистина имах и много добри и ползотворни дни. Ние сме много сплотено семейство, така или иначе също така харесвам, когато пътуваме заедно. И някакси повече, когато имам повече време с тях, намирам... Имам и правилния момент за споделяне, защото всеки някой път толкова сме забързани в ежедневието, имаме толкова неща да правим, всеки с неговата си работа. И въобще също тогава се потрудни, гледам да стоя по-семпл. Не обичам да влизам в така дълбоки разговори, но някакси винаги намираме правилния момент, когато сме заедно и някакси всичко идва на момента. Футбол. Левски е пропуснал 600 000 евро от евентуален трансфер на Андриан Краев. През лятото е имало оферта на такава стойност, а сега клубът отказа и 250 000 от Коняспор. Случващото се не е прецедент при сините. Вижте. Годината е 2004-та. Илиан Стоянов, любимец на сектор Б, изиграва последния си матч за клуба. Причината отказва да подпише нов договор. Тогава спортен директор е Наско Сираков, сегашният собственик на Левски. Изваден от отбора, пратен в офиса на Леге, да гледа видеа и чете вестници. Аз ако исках, можех да осъда Левски тогава със сигурност, защото ми нарушават моите права като футболист. Аз съм професионален футболист, сега тренирам футбол, не да седя в някаква стая там. Мога да го посъветвам да не се предава. Той е добър футболист, отбор със сигурност си намери. Нормално да е почерк, Сираков си е грандоман. Емблематичният защитник не е единственият опарил се от преговори с Левски за нов договор. През зимата на 2009-та разговорите между Еньо Кръстовчев и Левски не водят до положителна развръзка. През пролета играе в два матча и след това е изваден от отбора. Последният отказал да подпише е Халит Ям, но за разлика от Краев, той не е прокуден от тима. Това е може би един такъв по-скоро символичен и публичен акт за назидание. И двете страни са губещи. Клубът трябва да заплаща по договор заплатата на футболиста за тези месеци, когато не го използва. Същевременно играча не тренира, не играе. Коняспор направи оферта в рамките на 250 000 евро, но и трансферната сума не беше приета от ръководството на Левски. Освен договорът на Краев, през лятото изтичат и тези на Николай Михайлов и Билал Бари, през декември този на Уелтън. За да не изпада в нова неловка ситуация, ръководството на Левски от сега може да погледне и към тези, чието контракти изтичат през лятото на 2025-та. Лудогорец осъществи двоен трансфер с Сантос. Шампионът на България привлече за постоянно нападателя Руан Крус, а в същото време продаде Нонато на тима от Сао Пауло. В четвъртата си контрола на турска земя Лудогорец победи с 3-1 чешкия Сигма Олмоуц. BTV новините продължават. Приятна вечер!